Здравейте хора, аз и Викито Осмени. Сега ще пробваме шоколад с пишнемание. С пишмани. Да, дубайски шоколад, тъй да го нарека, да, отваряй го. С пистачо също има. Да. Ще дадеш ли по... Аз не обичам, ама ще го пробвам. Снимала съм в YouTube как щях да повърна Ето това. го. Да. Ще дадеш ли по едно и такова половинка блокче да го разчупим? Да, ето вижте, буквално сега не изглежда много як или някакъв много впечатлителен. Да, ето това е опаковката за 8 лева. Взехме си два. Тя си взе два, дали? Ние Да. не. Оха, я може малко помог да пробвам. Благодаря. Давай. Дай да стане. Спробваме. Шоколада не е впечатлителен, ама е вкусен. Аз му давам 7 от 10. Аз давам 8. Чи? Ами да. Чао от нас.